Nightclasher и това е едно по-различно видео, не е като нормалните епизоди на Clash of Clans. Тук ще разглеждаме най-добрите бази. Така ще започнем от втори Таунхал, макар че до четвърти може би не е толкова важно каква ви е базата. Все пак ще ги видим най-добрите. И до 8, защото аз съм седми Таунхал и не разбирам толкова от особено 11, 10 и 9 Таунхал. Не ги знам толкова. Но пък може да видим най-интересните бази и така да е най-добрите. И така, ще се върна, щом съм готов. И здравейте отново. Защо мисля, че това е най-добрата база? За втори Таунхал просто отгоре виждаме Archer Tower, който ще пази тези сториджите. И между другото не е толкова важно, ама да, втори Таунхал. Окей, след малко се връщам за трети. И здравейте отново, това е трети Таунхал. Виждаме отгоре мортара, който... Добре, сега да видим. Тук имаме общо 4 сториджа. И тези сториджи се пазват от Archer Tower, който е най-отдолу, два Кенана, които са отляво и отдясно, един мортар. И всъщност добре се пазят, макар че от пети Таунхал започва да е по-важно. И така ще се върна за четвърти след малко. И здравейте, това е четвърти Таунхал, най-добрата база. Виждаме вече има Air Defense, който е най-отдолу. Така Archer Tower вече е по-висок левел и пази Таунхала също с един Кенън и Мортър. И отново се пазят всички сториджи, няма да е много лесно на някой да вземат на 3 звезди. Макар че ако има по-силна войска, без проблем ще вземе тази база. Но да, мисля, че е най-добрата тази, не съм сигурен. Но да, добра база. Ето виждаме Archer Tower, Кенън, Мортър тук, още един Кенън. И така, връщам се след малко за пети Таунхал. И ето това е пети Таунхал. Виждаме, тук вече има разделения. Wizard Tower. Макар че мисля, че Клан Касъла трябва да е на мястото на този Кенън. Но да, добра е тази база. Отново се пазят всички сториджи. Тук се пази от Archer Tower, Wizard Tower и Кенън. И даже от Мортара, ама не съм сигурен. И от Клан Касъла. Този се пази от Кенън, Archer Tower, Клан Касъл и Мортър. Този се пази от Кенън, Мортър, Air Defense. А този се пази от Air Defense, Wizard Tower и Archer Tower. Така, продължаваме с шести Таунхал. И така, ето, вече сме в базата, най-добрата база на шести Таунхал. Аз бях с тази база, изключително добра е. Така, ако целта ви е да си запазите ресурсите, това е перфектната база. И Air Defense-ите са по-навътре, защото ако напада, примерно някой с балони или нещо такова, просто да има повече време да ги стрелят, а не просто влезне да убие Air Defense-ите и да го вземе просто на 3 звезди, без никакъв проблем. Така, хубаво, че траповете са отвътре. Например, убивате този мортър, ето този горния. И тук има една, не знам как се казва, но да, слушайте какво имам предвид. Трудно ще се вземе този Таунхал. И така, продължаваме с
7 Тонхал. Ето виждате, тази база е една база вече по-сложна. Ако само не съм съгласен с едно. Мисля, че трябва тук да има на мястото на Dark Elixir Storage и на Barbarian King трябва да са Air Defense-ите. И да. Например, нападате от тук. Ето тук. Трябва да премахнете Archer Tower, Cannon, Mortar, за да стигнете до тук. До Gold Storage. И така, мисля, че ще ви е доста трудно. И да, ето тук има West Tower, Archer, Cannon. И даже и Mortar има. И е доста добра база като цяло. Използвайте, ако сте 7 Тонхал. Знаете, аз съм с тази база в момента. И така продължаваме с 8 Тонхал. И така, това е база, която е за 8 Тонхал. Защо мисля, че е най-добрата? Първо, например, тук са всички Air Defense, които са в триъгълник, което е доста добре. Мортарите са от външната страна. И да, доста добре. Като цяло това е... Не мисля, че е за да си запазите ресурсите. Например, от тук ще нападнем някой и ще му вземем директно Dark елексира, или па от тук елексира, нормалния елексир. Но тази база е просто срещу дракони, балони и да. Така мисля това да е от видеото. Казах ви най-добрите бази от 2 до 8 Тонхал. Благодаря, че гледахте. Аз бях Ultimate Clasher и до скоро!